Добър вечер, колега Кръстев. Радвам се, че се чуваме малко напред към камерата, се наведете. Благодаря ви. Да. Тъй като вие имахте миналата седмица едно важно интервю с председателя на енергийната комисия в Руската дума, който даде един странен знак. Важното е да кажете какво днес пък е официалното съобщение от Руското министерство на енергетиката. Руското министерство на енергетиката смята на този етап, че проектът не може да бъде задвижен. И това е един знак, който трябва да бъде разчетен добре в София. Смята се, че този проект е замразен и все още няма развитие. Вие казахте миналата седмица за едно мое интервю. То беше с Павел Завални, председателят на енергийната комисия в Руската дума. Той заяви, че наистина все още не се знае каква е съдбата на Южен поток, но така или иначе, обаче нищо не се прави по неговото развитие. Като че ли и двете изказвания някакси контрастират много добре и ясно показват всъщност, че Москва на този етап не гледа на възстановяването на Южен поток в посока към България и към Източна Европа. Добре, задръжте така малко линията. Така или иначе влязохме в енергийните теми. Казах на зрителите, продължава поевтиняването на петрола. Днес той се колебае между 32 и 33 долара за барел. Това предизвика срив на рублата до официален курс от 75,9 рубли за долар, което е историческо нищо ниско равнище от времето на девалвацията през 98 година. Bloomberg включи Русия в списъка на 10-те най-лоши икономики в света. Така или иначе, колега Кръста, вероятно това е един черен понеделник, който съвпада с интервюто на президента Путин пред най-тиражния германски вестник Bild. Там има ключови тези, но най-важната е, че за Русия са важни не границите, а хората. Чуйте Путин и продължаваме с вас. Отблъснат Русия назад геополитически. Те са глупави, само вредят на двете страни. НАТО и Съединените щати искаха пълна победа над Съветския съюз. Те искаха да седнат на трона на Европа сами, но сега те седят там, а ние говорим за всички тези кризи, които иначе нямаше да имаме. Обратно при Николай Кръстев в Москва имахме технически проблеми, не се чуха началните думи на президента Путин в това важно интервю за Билд. Хайде да и вие да преразкажете. Защо според вас това е, да го наречем, магистрално интервю на руския президент? То е магистрално и за много тук от коментаторите в Москва, защото дава отговори и позиции на Москва в много посоки. Посоката за това как трябва да изглеждат границите, Украина, отношението към Крим, разбира се, и отношенията и визията на руския президент. Тук дори един от руските коментатори, който е близък до Кремъл, казва, изглежда германските журналисти очакваха да чуят от Путин едва ли не, че влизането в Крим и референдума в Крим е бил грешка, но ето, че те не го чуха. След това интересно е, разбира се, да се чуе и отношението и визията на Путин въобще към това как той вижда себе си в политическото пространство. Той казва, аз нито съм приятел, нито годиник или съпруг, а аз съм президент, казва, на Руската федерация и отстоявам интересите на тези 146 милиона, които живеят в Русия. Но разбира се, най-важното послание, поне според нас, това е посланието на президента Путин, че са по-важни хората, отколкото границите и държавните територии. Това е много важно. Това е много важно да уточним, защото по някакъв начин дори подлага, ако върнем лентата назад и може би хората, които имат по-дълга памет, могат да си подлага на съмнение онези прословути хелзингски споразумения, които бяха подписани от Брежнев през далечната 75-та година в Хелзинки. Да. Това беше именно поставянето на границите на следвоенна Европа извън изобщо масата на дискусии. Сега с тезата, че са важни хората, а не границите, всичко това отива... Вижте, тук се говори непрекъснато в културните и в политическите дебати, идва ли края на Потсдамска Европа, идва ли края на Европа от края на Втората световна война.
Това е най-интересна теза в политическите кръгове, в политологичните среди и има много в тази посока, което може да бъде преразказано, да бъде обяснено, но при всички положения това, което чуваме от президента Путин е първо от неговото лично разбиране, вероятно на това как изглежда днешния свят, а от друга страна и на това, което неговият тесен политически кръг му говори, изглежда и това как се формира неговото разбиране за ставащото по-съветското пространство. Има една много интересна графика, която надявам се сега ще могат да покажат колегите. Тя е за говоренето в руските медии за врага. Оказва се, че Турция е новия враг. Става въпрос по враждебността по отношение на медиите. По начина на говорене. Да, спрямо медиите, да. Съединените щати, Украина, Ислямска държава и Турция. Намерихте ли я тази графика, за да покажем този мониторинг на говоренето? Всъщност, какво тази икономическа криза, която днес, ето е графиката, и тя е много ясна. Новият враг е Турция, поне според руските медии. Това става на фона на днешния почти черен понеделник, колега Кръстев. Ами, да, тя обаче не трябва да ви изненадва по никакъв начин по отношение на Русия спрямо Турция. След 24 ноември нещата тук са много категорично променени. Вече Турция не е това, което беше допреди просто само месеци и половина в последните няколко седмици. Днес Турция, отношенията с Турция са замразени и официалната теза на Москва е, че с това политическо ръководство в Турция като че ли нещата няма да могат да бъдат много съществено променени, но явно е, че има интерес и Русия е готова да запазва своите икономически интереси, но не и политически с Турция, защото тя иска да търгува с нея, но обаче всичко има своите граници. И да кажем няколко думи все пак за днешните важни финансови новини от Русия, защото ниската цена на петрола развали настроението на руснаците от коледните празници, коледно-новогодишните празници, които завършват днес. Днес беше първият работен ден и рублата се срина. Да, както каза един колега, всъщност рублата зависи от нефта, а нефта зависи от геополитическите новини, които обаче знаете, че не са от най-добрите в последните няколко месеца. И цената на рублата явно наистина ще пада и за напред. Появи се мнение, че фактически рублата е силно подценена и се очаква дори още нови 69, близо 70% рублата вероятно да изгуби от своето съдържание. А появиха се дори и прогнози, че от утре вече може да започне още по-голямо надбягване между рублата и долара, което вероятно в един не много далечен срок да стигне дори 100 рубли за 1 долар, което е много сериозна цена и оценка за това, което става в Русия и за политическите и икономически реформи в страната. А още повече пък за инфлацията, която изяжда от доходите и от жизненото равнище на руснаците. Ами да, един приятел от днес, с когото се видях в Москва, той ми каза, че едно време това, което беше купюра от 1000 рубли, е заместено много успешно от купюра от 5000 рубли. Разбирате за каква наистина сериозна инфлация става въпрос, която, разбира се, не винаги се казва в нейния прав вариант. Много ви благодаря. Пряко от Москва, кореспондента на Българското национално радио Николай Кръстев.